Играй се! Давай! Ето като на Q5. Имаш ли една жлътица? Да ти нямам 30. Чакай всъщност. Чакай. Не. Или 16. Също. Каквото имаш? Шест. Супер. Юката днеска колко? Юли. Или не? Юли е от 12 и 3. 12 и 3? Той ще ти трябва ли си? 3 ще стоят. За... Ужасно се ме играеш, нали? Човек, аз не съм играл един месец. Първият бях не играл. Чакай за 3 часа евентуално. Да, тук му каза 12. Чакай погледна дали даже и на 3 беше на 4. Да, даже и за 3 не е. Макар че един от 3 мога да го питам дали иска да се смени за 4, което означава, че хипотетично 3 е възможно, ама... Няма, ще дойдеш до седмица пак ще пъртаме. Айде, че идва лято. Трябва да ходим на морета после. Иди да не. Филосори, че се развиках вчера днес. Ти от малък ли си такъв по характера ти, нрава ти по... Или олегна с годините? С годините и освен това на мене ми е лесно като съм отстрани. Като прида да играя и аз се пая. Аз знам как. Не пред мене, а пред тях. Да си до ниво, да ми се развикаш до ниво, до което след това да можеш да си пиеш кафето с тях. Защото ако му кажеш да ти умра децата, какво премъсто ще смачкам, след това как си пиеш кафето с тях. Това е единственото. За двама. Ще му извиня. Как ми е характер? Една жълтица само, ако не еш. Това ти трябва да кажи. Един. Искаш ли една? Не, той ще това. Айде да мина после футбол. Да не се разкоши. И 1,50 ти дам. Че имам да ти дам. Един път 20 стинки, други път 50 стинки, ти си правиш Не, сега връщам повече. Нали после пак при тебе ще дойде. Ние имаме обмен с Льоко. Договорка има, да? Айде. Браво, Емо! Браво, Емо! Той си го бри. Вие смисъл... Айде, много. На чеса. Няма железо. Един. Да, има. Има, да. Аз викам един да отиде, не всички. Супер. Нищо. Отиде в център, остава място за влизане през... Идват. Играта. Я. Център той има. Чик-чик. Така, спире го. Я. Трябва да се забира, бре. Нямаше да мине, кажа. Вратар. Добре поигра. Отбора, 80.
Събираш ли или се отказваш? Не. Нямам нерви да. Още! Да манипулирам. Хора, ако искаш, може да... То не е турнир, ама тук да събереш хора, с които ти приятно играеш, за тук да ги събираш. И пак аз пак ще ги помня. Да. Имам. С кой ти най-приятно играеш? По принцип, малката ми е приятно много да игра. Някакви други? С него също е много приятно. Кой? С него не знам как се казва. Не, но състани. Другата Стани, седмица да. съберете се заедно. С него ми е приятно. Не срещу него, с него. Не, чули? Айде другата седмица с Валио. Човек да ми направи комплимент. С Валио Краси, ама трябва да си изберете час да ви Колко запазя. часа? Друга седмица няма мога, защото съм школа на Свети Валентин булката. Къде ще водиш? А? Къде ще водиш? Ме и тук до Благоевград, в нея в планината, не знам, една къщичка. Много е деликатно на Свети Валентин всякакви такива неща, защото зависи колко време сте заедно, бе. Колко време сте заедно? 5 години. Може да очакваме. Не очаквам. Добре. Добре. Там е ясно. Добре. Няма ли се жени? Дай ще пиша в лата в срокко. Да, запишем номер. 0879 500. Между другото и само, че тук с бялата Левандовски също ми харесва. Ако играм с него. Паци? Да. Шарки? Много офанзивен отбор съставя. Брат, аз къвто играя такъв и такива хора харесвам. Всички направи. Ама не знам. Пепито, брат. Пепито защита. Също го харесвам. Кой от всичките пет? Това дете сега беше тук. От другия отбор игра. Срещу нас. Точно него да нарече защитник. Да, аз така разбрах, че играе защитник. Той така каза, ма никой не е защитник. Разбрах. Ако на него разчиташ, Ще аз сетя кои на него разчиташ. Абе, ти си за тези мачове, те днеска щяха играят, ама те Наско... Да, той нас не бяха Днеска разбрали 12. миналата седмица, знам. Ама таковата. Просто няма мога. Сега имам важни срещи. 3 часа преди тренировка. 1100 калории, човек, ако искаш. Стигат за една пица. Пак бях. Просто много комплит. Това е направо като на Lord of the Rings. Айде. Стани, чао! Чао! Ще се чуеме! Добре. Да пиши ми кола царче да правя номер. Добре. Говориме публиката така, бе. Моля, тъй като не съм много време. С един не може да... Викам, тъй като не съм много време и един матч много ме измаря. Косио пак ли уби човека, бе? Айде междувременно да застане трети вратар.
Не, отвънка на кучи. Тази кучинка отстрани, която е. Да. Може ли по-револю да прави? Ако имаш ако нямаш кеш, ти нямаш избор. Нещо, мога и другата седмица да ги докарам. Имам румънски да ги трябва. Не ми трябва да сега. На монети 8 лева. Ако се дареш супер, ако не? Да, 8%. Една лея. Една лея 50. Така ли? Ти по какво си правил в Румъния? Ходих да гледам Манчестър из цяла Букурещ. Верно ли? Голям стадион, много съм доволен. Голяма столица. Ако имаш възможност да тестваме Шенгена, беше много добре. Колко време стояхте там? 2 дни. За мача тръгнахме. Две приспивания. Да, тръгнахме на мача в четвъртък, в петък останахме да разгледаме града. Така? И в събота се прибрахме. Колко време пътувахте? В смисъл, вие Тръгнахме от Софийско. от Бургас или От София. А спахте ли някъде в София? Не, директно. 5 часа. Да. Само 5 часа. Добре, браво. Тръгнахме в 9 и нещо. Дори така трафик от Монтес. Да. И говорката ни беше 3:30. Там нещо такова и бяхме стигнали точно на време. Щем съм много На кой. хотел ли си паркираш? Ами, като Airbnb booking. Точно по стадион. И паркирахме пред къщата. Имаш. Да. Аз съм много доволен. Като инфраструктура и всичко. Цените спрямо София как са? Също като София. Дори деневката за 10 дни беше 10 на лева. Който сме. А самия билет за матча? 110 лева. Не е много. Да, но то Ман Лига Юнайтед. Европа, Ман Юнайтед, там беше като празник излезе. Какви места? Какви места бяхте? Ами, по диагонал на вратата. Ма бяхме в агитката на стяла. Да. Значи вратата, ако е така, бяхме... Пълен ли беше стадион? Ами, над 50 хиляди бяха. Пълен. Пълен, ма не на матч. Ай, мога ме. 55 хиляди. Имаш да, няма. Имаш там. Ама смисъл такива рекави или цели сектори, защото ако са цели сектори, то е за security. Ами, имаше един Ако са цели сектори, значи... Бяха опънали едни пана, май за рекламата бяха оставили, тези сектори дет ги отделят между агитките там на Манчестър и бяха опънали един бял транспарант. Предполагам, че за някаква реклама на телевизия. Ей, това сектор. Иначе пълен би. И агитката настояла целият матч подкрепа. Вратар! Аз защото не съм фен на Манчестър, аз заради Габриел отида. Да, просто в смисъл, то не е нужно да си фен на Манчестър. Просто правиш екскурзия. Комбинираш екскурзията с... Все пак си следи някой.
Защото там си беше всичко, излизаш в центъра на пълговите, само знамена на Манчестър. Там да се... А не знаех, че... Радев дойде ли с вас? А? Радев. Да. И Пешо дойде? Да, ама те бяха отделно. Не се срещнахме случайно там на центъра. Еми те бяха 3 момчета. Те нали сте приятели с Габи, не са ли се договаряли? Те ще, нали знаеш, че е малко. Да, Търничев. Да, абсолютно. Така, колкото отидат заедно на вечеря. Не, случайно се срещнахме. Габриел вика, бе, мислех си, че са видели, точно ние търсим да обядваме и те изкочиха. И обядахме, той и друг път е ходил на закара на едно место. Пешо. Е ходил друг път на мен. В смисъл, ходил е в Букурещ 3-4 пъти. Значи Той играе Дота, тая игра и ходил на някакъв турнир. И той на разходи. Ама аз бях от агитка на стяло. Не спряха да пият. През целия матч подкрепя. Ама също не очаквах, че комерциално отборкът Манчестър да отиде в друга държава, нали, столица и че ще има такъв ефект икономически направо. И как? Всичко в Манчестър, то се едно, че Букурещ беше Манчестър. Навсякъде се тръбеше това. Заребяват англичаните да им влизат в ресторантите и слагат флагове на Манчестър. Той имаше много българи, то българско знаме също. Ама да. Явно, защото нали, Челси отидаха в разгар. Ама явно Манчестър като стили се едно, че е празник. Ти на Ювентус ходил ли си? Много пъти сега ще ходя на гостуването с ПСВ. Тоест, ходиш в Холандия, това ли? Да. С агитка на името си приятел. Аз съм член на фен клуба и Но въпросът е дали ще ходиш. с един приятел и с агитката от Той българската. твой приятел Ювентус. Фен на Ювентус ли е? Да. Той дори Ами... За 120 лева е билета, ама вече нощувки там и самолети идват към 500. Абе, грубо всяко едно такова гостуване извън Балканите ти коства около 1000. Няма как да, няма. Да, Това е всички неща. и ние пак ще ходим до Амстердам с... Но за две нощувки, за нали? 2 нощувки. Голяма разлика правят обаче дали са 2 или 3 нощувки. Просто... Направо двойно. Не. Защо? Чакай двойно. Има преди, че самолета е очевидно едно и също. Билета за матча е едно и също. Разликата ти идва от самото приспиване и от това, което ще изхарчиш за Да, ако има къде да спиш, спестяваш много. Сега, виж, значи билет, нощувки и самолетни билети, нали, 2 нощувки, 660 лева за сега. И с храната, като сложиш, да вземеш някой друг сувенир. А ние силно до Амстердам ще ходим с влак, чакай, че няма как да. Да не правим глупости да бият във врата. На 7 метра го влизаш. Аз съм впечатлен от румънците. Знаеш, че имаме такава столица. Ами, инфраструктурата, в смисъл, ако трябва да спира между София и Бухилорещ, ще живея в Бухарещ. Имат, да, всичко си имат. Проезди, трамвай. Няма трафик, ние хем бяхме, нали, където е стадиона на 15 минути пеш пред гради. Няма трафик. Да, за 15-20 минути стигнахме до центъра. Ние, да, има инфраструктура, пътищата, им са пътища. Дори минахме през такива с колата, такива вътрешни квартали, няма дупки, няма нищо. Абе, личи си, че са се вкарали корумпираните в затвора. Или просто не съм имал големи очаквания, затова съм бил толкова.
Това винаги е фактор. Изкривяването на възприятията. Много силно изразено е като гледаш филми. Ако някой филм се скъса да ти го хвалят, вероятността да оправдава чакането. И така съм хубав Барселона, всеки Барселона, Барселона е много красиво, много хубаво. Жега, прашка му с народ, въобще не ми харесва. Жегата няма връзка с човеки. Той ако е жега, може и в най-хубавия град да е. На 2 часа по-надолу е Валенсия и беше много хубаво. Но просто не очаквай. Имат един Гауди. Имат какво? Един Гауди там, дето прави се града. Иначе там по-надолу бяха. Ще може да ви само да ли Да получи, нали? Ти не ми ли дадеш железни? аз ти пратих и по регулят. Чакай си върна. Кишманя. Върнете и по регулят. Чакай, че не, ще дам това железните ще дам, защото на револута ми на другия телефон. Сам на себе си. Ама ще дам 3. Другия телефон, дето ми е вкъщи на револута. В момента не мога да го... Нали Филип Георгиев? Но в историята си го видял и... Си родом от София, нали? И тогава от двата отбора за кой си? За Локо София? Или ЦСКА, или Левски? Добре знаеш от това. От ЦСКА? От Реал Мадрид. И от Арсенал. От български? Никой да се оправя. В смисъл, ама никой. Абсолютно никой. Имам приятели от Левски и от ЦСКА, ходих на стадиона и на Левски и на ЦСКА. Миналата година шефа се оказа, че някакъв голям фен на Левски. Чак си били запазили ложа. На единия матч явно нямаше с кой такова, ни викна двама души и ходихме да гледаме. На ЦСКА, като съм бил ученик, понеже аз съм живея в Бургас. И Борисовата градина е по-близо. Като съм бил ученик, съм ходил на стадиона, не защото съм на ЦСКА, а така сир. И на двете съм ходил. Ви за къв тази това въпрос. Това е час 15 минути преди матч. На всяка изпирка. А отвънка сме ли? Паци, ти си пети, нали? А в такъв случай няма пазиш повече, защото 2 смени си взел. Значи сега ще бъде пети и след това ще е шести. А Паци няма пази повече. Ето 50 128. Супер брут се измъкна. Аз ходих с Унгария на стадиона, ама на концерт. Изглежда страхотен, той също е много построен. Аз се чудя, що не мирисва на Европа, пък тя в Румъния е била част от Унгария и просто австро-унгарската епоха. Глупости. Това няма никакво значение. Това са неща преди 150 години. Ами запазили ли си? Стига бе, Рабине, никакво значение няма това в момента. Значи неща, които са, примерно, дори... Не знам. Абе, никакво значение няма. Това дето е преди 150 години. Виж, стила на парламента е това. Добре, но това е странно. Айде, говори това е странно. Дали има значение... Всъщност, окей, може би някой, не всички, някои сгради може да се строени при 150 години. Но не са всички. Ето, той е палас дори. А пак за стадиона ми говориш, че има значение, че е било... Стадиона е имал 2010-та, 2011-та и там няма значение. Какво има в Унгария с стадиона? Сам ще играе. Просто в момента... От 1862. Някой се съглася. Някой сграда има значение.
Абе, ако имаш възможност на екскурзия, То ние спечелихме по някакво такова весел късмет на Нова година, като бяхме на един ресторант. Теглиха някакъв томбола. И той ресторант е някакъв верига. Това беше Рицли, какво? Не знам. известна, да. И спечелихме две нощувки, само че не в Букурещ, а в Спаквам там, Керми. в Клуш, мисля, че. Там, Което, там вече доколкото друга. знам, проблема е, че мисля, че няма директен самолет от София до там. Ходиш с кола и примерно е 12 часа с кола. В смисъл, път е ужасно много. И трябва да се убиеш от път, докато стигнеш. Не, евентуално ще го дадем на тъщата, защото те са пенсионери. И примерно това да пътуват като примерно един ден да пътуват с автобус, примерно за тях е по-малко. Да, той куша на границата с нас. Близо до Унгария. Сигурно с някакви спрекачвания. Точно на мача между Стяла Букурещ и Клуш стадиона е бил най-пълен. И те явно Клуш и Клуш и Букурещ се натоварват. Нещо като Бургас и Варна. Скоро като Пловдив и София, едната столица. Да, ама другото е морска столица. Добре, значи София и Варна. Ама в смисъл Пловдив винаги е оставала в средата на София. Пък колко по-обичайно. Колко по-обичайно е София. Да. Чакай, вече. Ицак, ти прочете ли какво писа? Прочете ли какво писа? Ако ти се играе матч в отбора на Дружба от 2 часа. Иначе аз... нямам сили за това. Форма за 2. Данката са нещо се облизва. Ще гледам големи. Дринки, по принцип е твой ред. Ай, Дринки! Давай! Колко е? Резултат? 2-1. 2-2. Хикс. Окей. Колко е нос всеки? Хикс. Вчера гледа ли каквото и да било от FA? То поне да беше интересен жребия, бил майката. То Брайтън с Челси май евентуално, ама често така не ми пука. Мисля, дори да отпадна Челси, не ми пука. Те са отпаднали. Голямо. Примерно, като стига, може би до полуфиналите, наистина, кофти да отпаднеш, когато си толкова близо. Наистина, за да се... малко по-така се усеща.
се получава... Знаех пак не ще направи. На Реал ли? Пишат спорна там. Защото е лека, но формалните основания ги има. В смисъл, То вие май сте ги допълните. второто. Те второто Мали сте нищо не доста направиха. по-добре. Абсолютно нищо не направиха второто. Гледай само Проблема е, това, че- айде гледам само на Реал. Проблема е, че първото по време го проспаха. Но, а иначе дуспата е първото, което е, нали, първият аргумент, който аз го отхвърлям по принцип. Въпреки, че, нали, сега защо аз горичко, че топката вече е минала. Примерно центрирането, топката минава и след като вече топката отива на 2-3 метра, Чуамени, нали, протягайки си кръка, той си протегнал кръка и при самото стъпване на земята, другия от Атлетико преди него стъпва и така. И де-факто Чуамени го настъпва. Но е първото, което топката е минала вече, нищо общо с ситуацията. И другото е, че беше с, нали, малко, не е като той да му щупи. Това е така с връхчето. С връхчето, но го настъпи. Формалните основания ги има. Може да е или може да. Те на Вар се го отдават. Да, на ВАР. Нали, повечето хора казват, че не е доста. В смисъл, в студиото човек казва, че по принцип е по-скоро не е доста. Един приятел фен на Барселона, който не обича да ме бъзва за всичко, но в случая не знам дали... не. Но в контекста, нали, първото, че се насладва с червения картон, това е първото. И отделно пък, нали, не знам ли си чел, през седмицата реално правиха някакво протестно писмо. Те пък съдиите отговориха пак, че, нали, не можело така да им се влияе. И сега, разбираш, просто е като развитие на сагата. Тръгвай, сам си! Айде, първи! Кой беше първи? Първи! Карат няколко шута на талана. Това? Няколко шута трябва да се вкарат на талана. Да падне дъжда, то пак ще се получи. Той няма яко. То е свързано с температурата. По-скоро това, което... Вчера вече към нашия матч почти нямаше. Началото или края? От началото така, не е като в момента. Намаля. Не съм усещал, Спомня че... вече, като ще следе си спомня, по-скоро ми струва, че трябва да е било по-към средата и края, защото то беше много Няколко шута да студено. паднат капките. Окей, добре, ама нали, първото трябва да... Бая, пана, погледни ги. Колко шута трябва да вкараш? Трябва тук 10 човека, трябва с 10 стъпки да ще... Тук поне 2-3 да паднат, като удариш между лицата. Ако удариш, И съседните ще но все още мисля, че хладничко какво го намериш? Примерно ти с колата ли идва? Погледна ли си температурата? Пак не. 3-4 нещо. Плюс 3. Абе, плюс е, навън си е слънцето. Брай, много бързо, защото аз в 9:30 тръгнах и беше минус 4. Даже минус 4,5. Така е. Ама чак пък това ти отиваше към 8 градуса разлика за 1 час и нещо. Още я.
Ето, човека върши работа. Още двама и ще стане. Елегантно. Елегантно, дрик. Добре. А там какво стана с Дафо? В стомаха? Веско? Прочете ли какво писах? Айде, ради. А пописал ли ти за 2 часа? Добре. Срещу това ще играят дружество. И са 5. Ако искаш, можеш да се пуснеш с време. Ще водиш жената някъде. Ще хода при бащата му. Къста. Ти си готов да влезеш ли? Дойдох е така. С обувките. За всеки случай с За обувките. всеки случай някой ако умре. Той ще по-рано, то вече... Пада, но... Не бе, даже дали не води сега, не съм сигурен. Чакай да имаме смяната, че се заговори. Свърши бързото, вратар. Остави го. Остави го. Остави го, ама не успя да фане топката. Играй, готово е. Ванка, водите ли? 4-3, да. Едно за нас. Ево. Стой там. Айде, дърпай. Тук имаш мен. Кой иска? Браво.
Водете го! Просто спирай за секунда. Пред центъра да не минава топ. Добре. Става. И между другото, мисля, че няма нито една разправия, нито един. Защото често при вас от един или от друг някой нещо, еди какво си, нали, по някакъв път други отбор, по някакъв път от вас. Днес имаш само един такъв лек фаул, нали, ще остава да си знаеш кой го избориш. От нашия отбор? Да. Но нямаше никакви. Няма ни нещо, имаме добро напрежение. Не я обърних. Да, бе. Вземе си повече. Ще му винат. Ти тук за бирата май ли идваш? Абсолютно. Влез за 10 минути, че... Влез за 10 минути само защото като се затича човек, след това бирата му е по-вкусно. Офертирай някой, ако ти се вижда по-измъчен. Да направиш два спринта. Абе, гледай как капна. По време някакъв сняг си. Конденс. Коментирахме го. Почва към 11 часа, като се стъпи отвънка и към 1 часа е спрял. Нямаш бързо смяна. И давай, завърти се и играй. Готово, дай. Опа! Търси на сет. На сет. Да те опартираме тебе, ако искаш. 2 часа има интересен матч. Това направо спадат парчета лед. Това даже не... Виж. Може би пулбълчетата на стоманата, ако има някакви, и то от вибрацията да ги събари. Те вече са поразтопили се достатъчно, че да се отлепят. Добре, балка, ама. По-дале долу, бе. Аре, тук сме се видвам. Добре, браво. Слезем! Кой това? Високи. С 10 номер е сега ще просто. Не. Абе, да, не сади да сгаща. Да, има заставане.
Но с левия няма да се. Ами брат му на Радев ли? Там дясно е. Дясно един. Брадата? Е, прилича си. Не близнак, брат си. От различни майки. Не е от различни, не. Сега между другото е направил много дълга брат. Той малко се отклонява. Иначе преди имаше смисъл хора, които го бъркаха. Повече бих казал на Иво, ако и пусне брада от колата. Те са играли достатъчно дълго с Радев и нямаше да бърка. Пет! Предпоследен, не ти паци. Ти не. Да, в ли си? Играем, давай! Гледайте играта! Добре, браво! Между другото, ако играем с тази топка, погледнете максимално бързо след техния матч, дали има нужда да се помпа, за да губим време. Да не каже някой в третата минута, че... Браво, Алка! Не, това много гама. Хайдете! Това да се няма никой!
Айван. Бенфика човек, не знам дали гледа тази съдбална как направо Валю, последния. Ай някой да стане. Учете по-бързо. Не, дринки, ти ли си? Ами айде, завърти се, защото ако вкараш, ще го броиме. Се блъска в неща. Плесния вълка. Добре. Смирно дъщи го тук. Идва, ба, прите. Той е две, нали? Бацай сега да не Плесния вратата ще... Този не беше един от тях просто. Мале, те нещо било някакво колата. Две за белите.